Евроелит мебел ви предлага холова гарнитура Злати 5S. Цената е 2570 лева. Комплекта включва диван четворка, който става за спане, с подматрачна рамка и се издърпва напред и става голямо легло. Тройка диван, който е с ракла, може да се съберете багаж отдолу. И един футюл. Цената е 2570 лева. Може да си добавите към комплекта маса за 477 лева. Имаме безплатна доставка за цяла България и се плаща на място при вас, като пристигнат мебелите.